Здравейте, правя малко ревю на медиите, които продавам. Това е медия с 2 ГБ RAM, 32 ГБ ROM, Android, 4-ядерен Cortex A55 процесор. Ето какво представлява гърба ѝ. Метален, алуминий целия. Така, ето да видите. Това е менюто с приложенията. Android менюто. Медията поддържа wireless актуализация и се актуализират постоянно, даже ето в момента има нова версия. Така че имат поддръжка. Така ето, примерно Google карта ще отворим. Да видите как се отваря. Работи си доста добре медийката за характеристиките си. Така, има Google Play магазин. Инсталирате си приложението, каквото ви харесва. Няма проблеми. Waze. Може да го инсталирате. И всичко от Play Market. Така, това са другите настройки, къде бяха, ето ги Car Setting. От тук може да настройвате доста неща. Дисплей има RGB бутони, което е доста подходящо за Шкодата. Те светят зелено таблото. Ето, може да стане зелено и много се връзва идеално. Може да бъде и бяло, може да бъде само синьо или каквито други цветове си харесате. Общо взето, кой път му харесва. Така, ето какво представлява медийката. 2 габайта, 2023 е Рома, като сега има актуализация юнска. Който я купи, ще си я пусне да се актуализира. Медията разполага с 20 и няколко теми. Ето ги. За всеки вкус общо взето. Кой каквото му хареса. Така. Какво да ви покажа. Car Info. Това става, когато се вържи по кан. Ще даде информация за колата тук. Има си в комплекта с медията камбус модул и всички нужни кабели за правилното включване към колата. Ето къде е YouTube, примерно ще пуснем. Сложил съм профил в момента и за тест всичко се работи без проблеми. Дисплея е доста добър с наситени цветове, добър ъгъл на видимост. Тя е какъв той червения клип бе. Така. Всичко си върви без проблеми. Ако имате някакви въпроси, питайте. Има и DSP процесор, което е доста важно за добрия звук. С доста корекции. Отделно тук има... че се отвърна. Ето има Surround, принудителен, Loudness. Има командване на субвуфер. Още една настройка звукова има. И баланс. Общо взето доста това е като характеристики. Ако нещо имате въпроси, ето го бутута, може да се закачите телефон и да спускате музика от него, която е вградена. А когато искате да говорите, закачате се от тук, намирате телефона, примерно. Ето намира всичко, ето моят телефон даже е тук, Realme. И си говорите през медийката, има вграден микрофон тук горе. Директно. Радиото е с RDS.
Общо взето виждате как работи, няма зацикляне, залагване, някакво мислене. Всичко се случва както трябва. Има меню, което изглежда като на iPhone. И така, ако имате въпроси, питайте, ще отговоря.